нещо такова. Така. Нещо така. И докато снимам върва с невероятните 70-80 FPS. А пък докато не снимам върва с 120-130, а преди се спокойно се вървех с 200. Ти да не би да снимаш клипче. Ме се тимах, естествено, аз винаги снимам. Здравейте, YouTube, здравейте, здравейте. Просто не винаги го качвам, защото... Аз съм сами то, абонирайте се, ще има линк в описанието. Не качвам клипчета, но скоро ще почна да ги качвам. Хардкор влоговица. Разве ми! Брат, как може? Лоу HP. Ми е лоу HP, ами. Брат, аз му направих много димидж. Целиш 60 димидж. И как? Аз го таковам, отивам така бам-бам-бам-бам-бам. И той веднъж бам в глава с USP и аз... И аз умиргам. Guys. Guys. Are from long. What are you doing? I'm not. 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 Защото си можеш да си го ползваш за тепавка. Хорошей. А поне да помним за кинтички. Yes. Взехме кинтите, брат. Босък. Когато съм живал си купа света, брат. Тук съм аз, махай се. Я чуя да се увеличам тук съм. Саме горе, ела тук. Там. А. Дефюзва. Губи. Не сега, че се купиш, бе. Бедня. Тежко. Ръжви. А че да там е в нас с тебе? Але ми баня. Чекиле. Три баня. Е, не брат, не е така да има 4 ма на бето, докато не ще ходим бето. Какво обичате? Това ще е много добър със скал. Просто не е уважително. Това разбираш ли го, че просто не е уважително да правите така. Оха, на този клип по-добре да не цъкаш скоро. Защо ни сме 003? Казах ти да ни цъкаш топ. Няма пък. Цъкнал съм. Аз също държу цяла игра така с топ. Ай. Искаш ли? Не.
я стискам. Разбери. Там аз да. Значи аз го бях убил. Иначе ти не убил. Разбери. От кого трябва? Behind you, pop. А тук. Разбери. Е, убит някой. Разбери. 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 Искам да планка. Разбери. Не бе, защо? Трябваше да скоча, бе, човек. Разби. Стига му ахила. Разби. Левно. Пикно. Какво направила? Затворих се. А, защото си пикна. Бега, бе. Добре, няма. Е, бе, стига, бе, стига, бе. Тетри му ми е излизало от кенефа, от земята, от ВЦ-то, от то същото. Най-спрей, той дори не го е цели. Усещам, че тая игра няма да спечелима. Ами, що му написано теро? Вражби. Нито един рунд не съм си купил нещо, брата. Нито един рунд. Всеки рунд еко. Пак ела тук, брат. Хайде правим клиниста да ги там. О, взех я тайм, какво? От земята. Абе, как... Обислих се, че това е нашето, човек. Бе, не, бе. Не такива шит не да права. А, взимах ми лутри, бе. Вы... Виж, е това е мка. Знам, бе. Яка? А отзад има едни четири чертички, прикусай с една. И едно смехното човече. Ой, на заглушителя, знаеш какво пише? Аз ще имам на лонг. Само да съм ти чул гласа. Който гъкни първи ще го изпитам вместо един комиси. А? Който гъкни първи ще го изпитам. Първият говорещ го изпитвам. На целия учебник. Както аз се знам. Както аз се знам. Лоу HP on long. Брат на малко е над 30 кръв на лонг. Оцелих го с скалта. Къде е? Тука? Ето къде. Хелп. Някой не искам. Ама искаш? Ха-ха-ха.
Ер, как ми даха? Какво направила? Аз тук обикалям туалетната. Ха, лош. Много хубава формата за турина. Къде? Не знам. От кинещина. Колко взето? Аз защо имам някакво чувство, че това пише да се иска? Защото нямаш правилно чувство. Най-добре. Йоп, да. Гранейц, флашбанг. Губи, да изгуби. Флашбанг. Опа. Затворих се цвет. Ох, аз ли съм бомбата? Ми няма да ходим на би. Те сега ще си мислят, че ще идим на бето, защото баяра да не ходим на ато, ама ние пак ще идим на ато. Да. За да ни е комфортно. А, аз го изгорих. С бомбата. Аз го изгорих това. Аз го упърлих. Спинап. Аз го упърлих, виж. Къдва гледам мични стена. Над сме, как? Ето, я дойдох при вас. Ами мисля, че ще сейвка, не знам, имам някакво такова чувство. Те не ме тем пикам това. Не, не обича. А, аз ще изгора, мали, такова деш умра, мали, аз забравих. И си пиша аз вече и съм си щастлив, че сме спечелили рунда. С кой пишеш, ме? Пишех в чата. Ох, павка, на кой пишеш постоянно, ме? Трябва да съм те мютнал, за това. Аз не говорих, аз пишех. Да, де. Аз като съм те мютнал, не мога да вижда какво... Не мога да вижда какво пишеш. Напротив, можеш. Не, не мога. Тя напише нещо. И отново ли си му? Да. What? Верно. Аз това не го знаех. Ай, че на пъна ги е. Ем, че са... Кала, че е добре също. А дръжките ги бе, бе. Ето кой мен, ето кой мен. Разписах се аз, ем, че се взимаме и отиваме на ап. Мисля, че е добре да си кампат в базата, защото ние винаги ходим на... Сайт ще е. Според мен ще е сайт. Какво направих? Нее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 ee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 
Аз съм тапанар. Тапанар? Как си убил еними, когато си бил в лашето, е? Нинджа. А, да. Хацкер? Правим и тук и ги правим обръщвак. Маля наша има 500 пинг. Или кърти. Верно е за другото.
Майка ми е. Някой да дойде с мен, плиз. Щом някой няма, идвай с мен, аз ходи сам. Аз отивам лонг. Не, окей, ама, съгласна. Не почу му се пика. Аз си ти спена. Останалите ги заблуждават, че са на Б. Браво. Напънах. Лека нощ. Тен Матрикс, ма, не, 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 не. What the fuck? What are... Are you playing? Let's go. Get out of my room, I'm playing Minecraft. Have you seen it? No. Let's go with the camera. I'm going to go. Не е жив. Да, е жив и здрав. Живо, здраво. Последната спектейта. Рамбо! Нищо? О, играх една игра, но я изтрих. Не съм. Как да не си като си? Не съм, мобилни данни не съм барал. О май гот, веце, много HP. Не знаю, если я мой день хима. Где такая пацанка ваша, че? Он дробовский брой. XD плюс. Лонг. Аз го уцелих то. Аз мисля, че я го уцелил. Не, да имам... пинка кубичче.
Обичат я. Бих вземала Елис с радост. Дали го знаме, а призаредих тайник? Че така резко би свършил прошлото. Ай готова. Аз го видях. Чекам в нашия тим и същото, ама са пробвали, те ли, и там ще върка ние не. Long rushed. Be careful. Що, почему? Да. Там под земята, как се казва това? Няма къде. Найс. Найс трейме. А коя? Пиши. Nice hacks. Купувайте каквото можете, това е последната рунда. Павка, вземи бомбата. Вземи бомбата. Врата съм намал. Тук имаш още един. Тук никога никой не ги варди, брат. Тук знаеш как са му съсипвали на мен? Други игри. Аз викам да плакам, а? Нашия брат, нека бъде. Аз съм последен. О, как се хвърли? А? Като се замислиш, че бяхме 005. Да. 4. 004. Бяхме. Но се въздигнахме. Guys, to camp here and try go B, please. I will go B. I stay here. А що си купих дефюз кит, като съм тук? Последния куршин ти върза.
са. Деца ги. Деца не знае. Ха? Не знае. Не знаех, че ще правиш и избичвай. Не, аз не знаех и бе. Това са в подробност. Айса. Що пак не е липнено? Те ще не обърнете така като ми. Да. I don't know. Ами аз ги чувам, да. Ми за... Аз ги чувам на площадката тук. Де стирас от мен? Ами... Отиват към мапа, да ти кажа. Аз ги чакам. Искам гледам майниката на птината. Къде са? Тук. Това е един на... Там, underground. Какво са ви казвам? Ааа. Това да беше един. Come on, man. Go, okay. DRA, man, go. Но затова трябваше да седим на... Не ми трябва да ги разходим. Но, no, седиш с мен. Аз бях на бета. Исках да ротейт, но на кама. На едно кръче човек. Това, ако го клъчни. Атка. Калитарската купиха тук. Седиш с мен. Добре. Аз се взимам по-всега. Аз пък реших да се купа и антибризинг. И антиразгремници. Аз тя умонга ме взимам. Не, не отивам. Сидиш. Не, не. Сидим. Иди до банка. До кое? Ага. Ай, да, хвачо не е никой. Ванк, ще стане? Не, ванк, ванк, лоу HP. Ванк, ванк. Голай. О, не. Голай, фаст. Забиха ми ужасно голова. Не си лошо. Не слушаш ли да е? Нищо. Седи. Кой е с дом тръж, приз? Седи тук, нямаш. Да, естествено няма никой на бето. Ето ще бъдат атосхилът. Седи мирно, седи мирно. Зачем ти да се взема? Да. Взех калашка. Откъде? Ама съм на 7 кръс. Нищо.
Guys, please don't rush. Stay on B and A. Please. Don't rush. Go, go, go. No, don't rush. Jsi se zlovala ve grašně. Marku, ty kde jsi? Co jsi? Ještě ho, Edka, Edka. Edka, čuš či planfet? Ty mi zlizaš. O, Тонга. Тонга някой фоли. Излизате. Аз съм прехвал. Аз съм прехвал на стецик. Взех калашник. Да, иди на едно кръв, на едно кръв. Найс. Имаме калашнището, имаме всичко. А, всичко точно. На 6 точки. Паша ги плаша, паша ги плаша, паша ги плаша. Да се знае. Да се знае. Аз всъщност не ги видях. Браво. Аз ги видях на една. Би. Не бомбата ето. Не съм. Нахуя ми има риско. Ето. Брат, взех се взял съм от рис. Найс. А тази... игра, аз се представям слабо, не знам. Ама горе-долу. В смисъл аз, защото не знам кой знае колко картата е за това. И смисъл за знаме, ама... Пак ще ги плаша. Не перфектно като дъст. Или пък мираж. То път аз седа и тук. Аз виждам ли се? Виждам ли се главата? Седам че ли на контейнера? Да, да, да. Виждаш се, ама много малко. Аз... май са бит, не знам. Ти седи там, аз седи тук. Аз съм някакво такова тактично място между А и Б. Я чухо. Мисля, че има на лонг някой. На лонга е наши. А, добре. Иди на факултет. Изявка. Изявка. Ад, сад. Идат май. Да, да, да. Готови да ме там. Да, да, да. А, не, не, не. Low HP. All side A. Nice. Наши има 996 пинг. Guys, can you drop me M4? Please. Аз... аз е... фамаш. Orange. Please drop. Orange. MM. Orange има много пари, човек. Наша има 990 пинки, е така отлично. О, ама се си бета не е много за много. Май са бета, не знам.
Или пък жи до едно път. Взем. Аз бях отивам на стратегическо место. Знаеш, я умрял. А не, бъда умрял. Каваш ли? Това ми взема маса. Гайс, can you drop me M4 в фамас? Thanks. И пак така се седим така. Чакай. Това контейнер си ли? Да. Няма с ли? Е, ами, защото с копчето за скриншот ми започвам да снимам с OBS. И трябва да снимам. Оле, да е. И бъде. Тук ли са? Не помагам. Аз не направих нищо повърнат. Ама нищо. Освен че се взех безплатен калашник. Че мога ли да как бъжа контейнер? Да. Аз какво си имам? Аз седа на... Не, убиха ме на лунка. Идват ли? Гранати! Мачи има един на лунка. А верно ли той че има? А не. Няма вече. Няма, просто имам. А къде са? Да имаш инфо някакво. Ами един няма хака. Другия не. Един няма да. Или не, оня май го кикнаха. Ето къде. Виж пистолетите. Сейф тайм. А, така. На моето място да иди. Go next to the van. It's more safety. Заложиха на пет. Нищо. На другия ручки. Аз нямам пи. Аз имам кинти за фамашчи и за бронени гранатки. Оранж, плиз, дроп. Дроп ми, оранж. Ми харцаха. 800 парички близо. Сиди пак тук, да. Паша, ги плаша. Аз плаша и не поработиш. Само да твърлям ти кое звън мапа да има. Абонд. Тяхнят абандон.
Аз не съм последен, вие имате от снайпер. Не такива либотинки да ви правят. Бет. Учаваме ли бе? Да ги издесем. Тото имаше така. О, никога муха. Аз съм дядо гидрийски. И съм спец по мухите. И са атома, да ти казвам. Единия е тук. 1 HP, 1 HP, my friend. Just tap him one time. Nice. Ей, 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 ат. Он сайт. Шо плантва, може би. Ето. Последния е лонг. Божичи, брат. Много добре. Много добре. Това със сигурност отива в YouTube, така че довиждане до следващия клип. Това почти никога не го казвам, брат. Довиждане до следващия клип. Това кой го казвам въобще? Чао.